Здравейте на всички и здравейте, скъпи мои приятели! Днес отново сме заедно. Днес ще създам темата, която вие избрахте. Може да я проверите в секция публикации. Там бях постнала 3 темички, от които вие да си изберете. И отново, без да бъда изненадана, сте се спряли на темата за любовен анализ, какво се случва и какво предстои. Но тъй като на мене ми се искаше да бъде избрана по-скоро духовната тема за ангелите, ще вмъкнем малко послание и от богините днес тук за вас. След като кача това видео, отново ще има публикации за следващите видеа. С това, че тези от вас, които не знаят, да искат някоя тема или да пишат под самото видео, или да отидат и да гласуват там, за да може с повече гласуване, разбира се, да се избере темата, която е важна за вас или от която ви имате нужда в този момент. Знаете, че видеята са абсолютно безусловни. Виждате, че съм спряла и рекламите на този етап, за да може да ги гледате спокойно. Друго, което исках да допълня преди да започнем и смятам, че е важно, е това, че не успявам да смогна да правя изцеляващите видеа, които правих, тези, които са с ритуали. Не точно ритуали, не харесвам тази дума, по-скоро с изчистване, възстановяване, вдигане на духовната енергия с определени практики, които се гледат 40 дни. Ако отново желаете да има такива видеа, моля, публикувайте, пишете под това видео или под секция публикации, за да можем да видим кога ще имам тази възможност. Отново ще помоля всеки един от вас, защото вече става наистина малко неприятно, грозно дори бих казала, който желая да се свърже с мен за лична, отново повтарям, лична консултация. Това се прави след като ми пишете в Viber, а не ми звъните, защото е много неприятно вие да сте си заплатили за час или за половин час или там за вариант, който сте изправили за консултация, някой да не спира да звъни, много е неприятно. Това в 99% от случаите съм на режим не безпокойте, дори и личният ми живот и личният ми свят е доста блокиран по този начин, за да може на хората, които са решили да се свържат с мен, на които да помогнат да имат своето време свободно, без да бъдат преценявани. С това ще помоля този, който иска лична консултация, да пише в Viber и без въпроси, отговорете ми сега какво ще стане с мен, ама не искам консултация, само да ми отговорите. Това е много грозно, много нахално според мен и много нелогично, защото аз не съм Бог и не съм Всевишния. Това тук са видеа с общи енергии. Дори стотици от вас да им пишат, да, това е моят живот. Когато вече дойдат на личен прочит, виждате дори да съвпада с тях. Това, което съм създала като видео, всяка енергия е коренно различна, за да мога аз да съм полезна за вас, да помогна да променяме, да надграждаме и да изчистваме негативи и блокажи. Първо се прави пълен и подробен анализ на вашата енергия, чрез лична консултация, която е платена услуга. След това, както видеята тук са абсолютно безплатни и безвъзмездни, така и чистенията и отработките, които аз правя, са отново безплатни и безвъзмездни. За да се достигне до тях, обаче се прави анализ. Без анализа, без отговорите на вашите въпроси, без прочит на пълната картина, аз няма как да ви дам конкретни отговори или над какво трябва да се работи. Това исках да го направя като една вметка. Извинявам се за тези, които не желаят да го слушат, но просто тук е моята, как да кажем, сцена, моето общо публично пространство, в което може да достигне до вас хората, които ме следват или желаете да се свържете с мен. Нека сега да започнем. Ще ви видим вас, вашата енергия, какво случва в вашата душа, във вашите мисли, коя сте вие, какво има. Говоря в женски род, защото това е най-вече за дамите. Друго важно нещо, което щях да изпусна, извинявам се отново за вмъкването, но предстои 14 февруари. Като цяло аз съм поддръжник и привърженик изцяло на българските традиции. Обичай не приемам много чужденародни, чуждестранни или не наши си, така да го наречем, празници или традиции, но знам, че е много общо прият от България. Това като празник, като момент за влюбените, моят съпруг винаги ме се радва с подарък, не мога да го отрича и аз връщам жеста, но за вас, ако желаете, може да направим едно видео, което да е за изцеление на любовта, точно на 14 февруари с много силен заряд. Ако желаете, моля да ми пишете. И то ще бъде качено в деня на влюбените. Това е. Нека сега да видим вашата енергия. Абсолютна безпътица, така да се изразя. Тук в емоционалното и в менталното тяло има застой, има трагични емоции. Вие хем знаете къде е пътя, хем имате силата, но се чувствате някак изтощени, безпътни. Смятате това, в което инвестирам, било към вас самите или към любовният аспект, дали ще има бъдеще. За някои от вас травмите тук или трудностите не са свързани само с партньора в интимен аспект. Това са и ние родови тежки отношения към семейството, към рода и ни принадлежности, които ви пречат да израствате и да се развивате.
Последващата енергия е да фул. Това е новото начало, рестартът, енергията на глупака или нулевият заряд. Както казах, имаме дами изправени пред сериозен кръстопът. Водещо тук ми се дава въздушната енергия, като не за всеки от вас тя ще е в слънчев изгряващ знак, т.е. Зодия. Много от вас може да са влезнали в енергията на асцендента си. Как искам да ме видят другите? Какво искам всъщност да мога да направя? Енергия на Везни, на Близнаци, на Водолей, като зодиакален знак, но нулевата енергия също тук символизира следното нещо, че имаме нуждата да променим предстоящата пролет. Март месец, април месец ще са времена, в които вие ще трябва да създавате вече, да посеете. И това посяване може да тръгне от сега. Родовите блокажи или трудните отношения с партньора спират и много са ограничили вашата лична енергия, за съжаление. Някои от вас тук виждам се намират, за това имаме и трудният, тежкият избор в Трия в къп. Това по принцип е енергията на любовниците или на троичните енергии, в които имаме външни намеси или вмешателства. За тези от вас, които са в ролята на любовниците или пък в ролята на съпругата, това символизира, че през тази година ще трябва вие да стъпите по-стабилно на земята, по-здраво и да може да разкодирате посланията, които виждате си или изпращате. С други от вас, дори да няма любовница, бракове, тук има енергия от миналото, които не са изчистени в енергията на вашият любим или вашият партньор. И това вмешателство не спира да се навира или да е между вас. По този начин не може да се стабилизират отношенията. Очакванията към партньора са много повече активност и много повече стабилност. Имаме хора, които са в брак и в дългогодишни или така да го кажем много сериозни отношения, но има и такива, които са започнали нещо, то се случва, но връзката не е явна, тя не е публична, тя не е стабилна, тя не е комплектна, така да се изрази, и това вас много ви измъчва, много ви тързае. Нека да допълним още. Петица чаши, девятка мечове, както и усещам, не са добре въобще нещата енергийни. Вашата жизнена лична сила и не само женската енергия, цялата ви лична сила и енергия е опустошена. Вие сте влезнала в енергията на партньора или връзката. Някой каза, имах едни родови тежки печати. Вие не можете да живеете живота си, не можете да живеете себе си напълно. Тук някой, за съжаление, развива здравословни проблематики, които се отразяват в нервната система, може да са чести мигрени, главоболие, отпадналост, депресивни състояния, някой да е развил анемия, при други да има резки проблеми с килограмите или рязко качване или спадане на тегло, които да са и хормонални дисбаланси, едни сънища, едни нощи, в които вие не успявате да се наспите или да починете пълноценно. Нещо ви тегли към промяната. Последните месеци, най-вече през месец май, се дава, че вие ще получите ясни сигнализации от висшите сили, че трябва да започнете да се грижите подобаващо за себе си. Като цяло вие, определено от висшите сили, сте едни много силни жени, едни много силни личности, които носят и огнена енергия в себе си, най-вече енергията на лъва. Може да е в слънчев изгряващ знак или отново в асцендент или луна, но ви имате огромна сила, която в момента ви стопира, тя ви пречи, тя не ви помага. Имате бягство от вас самите. Нека да видим в по-бъдещ план какво се дава, ако послушате тези послания, ако пожелаете да трансформирате и да работите. Победа, чудесно, много добра енергия. Да, имаме се работа с един мъж, уверен отново, или с огнената характеристика на не абсолютно здравословният император. Бъдещето се дава личност на победа, огънят във вас, тази лъвска енергия, тази сила, тази авторитарност, тази динамичност. Вие трябва отново да синхронизирате ново в правилното си проявление. Т.е. тук, освен огромен дефицит на личната енергия, се дават и дефицити на духовно и ментално тяло. Свърши тези неща трябва да се самобалансират. Другото послание, което е, някоя дама може да избира между двама партньори или просто да стои в брак, отношение или връзка, която усеща, че изтощава, че не е нето, но няма силата да тръгне. Има някаква финансова зависимост тук. Има едно неприключване, едно непускане, но по този начин, влизайки само в мъжката енергия и стоейки не в себе си, вие се самоунищожавате. Но при други дами се дава, че заради трудности от страна на вашия любим човек, вие имате непрестанни конфликти, скандали, конкуренции и състояния, в които не можете да сте сплотени. Те отново може свързани с финансов център. При други от вас се дава, че има родова тежест по мъжката линия, авторитарната мъжка енергия, именно бащата, дядото и най-вече бащата, като дефицит или нечисти отношения, допринесат с това вие да правите едни некатегорични или по-скоро негрешни избори в своя
личен и жизнен път. Последната енергия за вас е девятката на жезлите. Едни непрестанни битки, едни товари, които носите вече голямо изтощаване. Окрутете огъня в себе си и го направете позитивен. Това е посланието на висшите сили. Преориентирайте, променете. Нека да видим съветите индивидуално и лично за вас, за отработки, за път. Ще изтегля две богини тук за вас. Тук имаме богинята Неметона. Свещено пространство. Направи си олтар или посети свещено място, за да установиш връзка с Божественото. Както аз усетих и ви казах, тук при дамите имаме огромен ментално, духовен дефицит. Вие губите своята енергия. Това трябва да бъде бързо и скоростно трансформирано и променено, за да може да се продължи напред. Категорична нужда от духовни промени, от работки. Няма вече време за кога да изчаквате. Другото е Дана, висшата жрица идва за вас. Ти имаш свещено познание, което може да помогне на другите чрез своето духовно учение. Висшата жрица говори, че у вас има огромна сила. Това, което и аз открих. Емпатия, отговорност и много високо ниво на женската енергия, която в момента е крайно стопирана. Вие можете не само да сте в позиция ученик, в един момент да станете в позиция учител, да се раздава помощта, но по правилният начин. Съветите тук са наистина за голяма личностна трансформация. Нека да видим човека, за когото питаме, гледаме или мислим в този момент. Неговата енергия. Виждате ли, той излезе в енергия императрица. Ето го объркването тук, ето го дисбаланса тук. Императрица, енергията на майката, най-висшата жрица и жената, което говори, че вашия партньор приема и смята, че във вашата връзка водещата сте вие, той е под ваша опека са едно. Пред други от вас се дава, че много от дамите, освен че сте навлезнали в ролята на майката за своя партньор, тук при някой се дава, че имаме мъж, който посредством силната връзка със своята майка не успява да е самостоятелен, не успява да се пази връзката с вас, тя е на приливи и отливи, това е и външната енергия, която не спирах да виждам, а при други просто символизира, че в този човек има много голяма нужда от получаване на безусловна любов и грижа. Много дефицити има в него, много травми, които трябва да бъдат запълнени. Неговото проявление на физическо ниво, модел на говорене, модел на физически действия е коренно не кореспондираш с неговата душа. Тя е огромна, чиста, много емоционален, но той изглежда затворен, авторитарен, дисциплиниран. Той бяга от себе си. С това не може да взима конкретни решения. Тук усещам връзки, в които партньора не може категорично да остане с жената, с която е бил, дори те да са живеели заедно. Просто те избягат да иска да приключи, да се върне към майката, към семейството, там където закрилата е абсолютно категорична. Вижте, тук имаме волният пламък, ангелските енергии и цикъл на обесения. Това между ръка на един до друг говори, че този човек не е случайен във вашия живот, че тази връзка е с силен кармичен произход и този човек има да възприеме много духовни уроци или много кармични уроци, които не са възприети по никакъв начин. Този човек категорично бяга от духовното, той е много несигурен, много лабилен, а се опитва да се представи като авторитарен, като императора, да го дам за пример. В миналото си имала една много тежка и трагична, бих казала, връзка. Това може да е бил брак, може да са били дългогодишни взаимоотношения, което е приключила по много тежък за него начин. Имало е предателства. Силна роля отново е изиграла майката в тези отношения. Тя може да се е опитала да излекува сина си, но тук тя е допринасяла осъзнато или не за конфликти или за трудна комуникация между партньорите. Посрещайки вас или започвайки връзка с вас, този човек носи много неизлекувани травми, които прехвърля. Вие давате едно съчувствие, една емпатия, едно разбиране. Вие ставате лечителя за него, за неговите травми, с травмите на майка му, за родовите травми, което е абсурдно. Но той се опитва да ви вкара в роли, които не са вашите. Дали има чувства категорично, но той се е сътворил. Тук имаме сътворен център на любовта. С тези от вас, които не са преминали през тази ситуация, която усетих като първична енергия, вие сте заедно от много дълго време. Това може за ранни детски години, дълъг период или с кармично прехвърлен, т.е. за всяко пражене срещи да се случват нещата между вас, но никога не се стига до центъра на баланса. Давам, получавам. Да, или вие сте свръхактивните или партньора. Отношенията вечно са в цикъла на обесения. Това е една трагичност, в която не спират скандалите, в конфликтите, обвиненията, осъждането, личностната конкуренция, непрестани тързания, дрезги, така да се изрази един с друг, което е изключително недобро. Вашият партньор
има водеща огнена, но и доста земна енергия. Телец Козирог не е вече или Овен Лъв усещам тук. Друго важно нещо, което искам да коментирам, да споделя или да пресъздам тук е, че тук, освен неговите си тежести, травми и проблеми, той има огромна отговорност към рода или към семейство, много силна връзка, здравословна или не. Важно е, че има тази принадлежност, чувството на дълг, което му пречи да е в цялост към вашите отношения. Двойка Пентакли отново говори за неприключеност, незатвореност на миналото, носенето на някакво усещане, че нещо трябва да не е по този начин, че трябва да има промяна. Той не е удовлетворен човек, не е доволен човек. Дори да изглежда самодоволен в очите на другите, не. Тук има много нещастие, много болка и много ниска самооценка. По този начин и вашите отношения стават изключително нездравословни. Тук имаме Queen of Wands, кралицата на жеста, както казах при огнените дами, вие сте в неговото бъдеще, т.е. аз раздяла осъзнат. Не виждам, може да има скандали, конфликти, но пак събиране. Някакси той постоянно ви говори, че вие трябва да се промените, че проблема е в вас, но не мисли, че го приема категорично. По-скоро неговите си страхове и слабости ги прехвърля върху вас, но в един момент осъзнава, че това не може да промени изцяло системата, проблема. Тук за него искам да кодирам по-скоро бъдещата енергия, неговата лична енергия, защото тук има много негатив, много родова тежест, много чувство за дълг, които трябва да бъдат премахнати. Девятка жезли за състояние, в което се даде, нали? И ваша енергия тук това отново ни показва, че имаме пътят на трудностите. Искам да пусна отговорността към другите. Последната карта за него е Кулът. Тази година е изключително важна в неговия жизнен път, защото предстои една болезнена трансформация. Може да е раздяла с близък за негов човек, може да е промяна на местоживеене, да е нещо, което той не е готов да пусне, но всъщност това нещо го унищожава. Може да е неуспешен бизнес, нещо, в което е влагал, но няма градивност. Кулата не е лоша енергия, не е страшната, както всички се плашим от нея. Тя идва и разрушава, да, това, с което сме свикнали, да, това, което обичаме, без което смятаме, че не можем да оцелеем, но тя идва, за да ни спаси. Всичко тук е изградено нестабилно и то за това рухва и се саморазрушава. Нов път се дава за вашия партньор. Нека да видим какво казват богинята за него като послание, какво трябва да се направи. Иштар, да се поставят ясни граници, това, което и аз усетих. Обичай себе си достатъчно, да кажеш не на чуждите посегателства върху времето и енергията ти. Прекалена отдаденост към рода, нездравословни отношения, нужда да бъда харесван и приятен навсякъде. Всичко това разрушава неговата лична енергия. Последващата богиня Сулис, вода, прекара известно време край воден басейн, река, езеро или море, за да презаредиш батериите си. Страшно изтощаване, наличие на високо ниво на негатив, спешна нужда наистина от почистване, трансформиране и възстановяване на личността и при двама ви. Това, което усещах при вас и казвах, че сте в чужда енергия, явно вие попивате всичко това. Пътят на тази връзка, пътят на тези отношения. Нека да видим. Крал чаши говори за много чиста любов, за много истинска любов между вас, но както казах, тя или от ваша страна, или на партньора, баланса тук липсва. Колело на съдбата е другата енергия, са поносно кармични отношения, които в момента са в цикличност, в застой, за да се раздвижа колелото и да има позитивни промени, трябва да се възприемат уроци, трябва да има трансформация. Сродни души, много силна връзка, както казах, в детски години или отношения, които се израждат в нещо още по-велико. Просто партньора се бои, той се страхува, той е бил нараняван или в предна връзка, или от рода. Но тук вижте ли кажа, че тази връзка може да е много, много щастлива и сплотена. Вие сте събрани заедно, за да градите, за да израствате, за да трансформирате любовта. Четвърка мечове е стагнация. Аз съм обиден, ти си обидена, дистанцираме се, нараняваме се, не виждаме реалността, едни непрестанни страхове. Дамите, откакто са в тази връзка, си нанесли много емоционални травми, които за някои от вас дори изглеждат несъвместими с реалността. Смятате, че те не могат да бъдат възстановени, не могат да бъдат излекувани, но не е така. Неправенето на нищо
е същото като това да самоунищожавам себе си. Тук трябва да има промяна, трябва да има работа. Дори с минимални крачки трябва да се върви към трансформация. Защото вие може да възстановите себе си, емпатията, женската енергия, цялостта си, личната си цялост, което ще промени вашият партньор, съответно и отношенията. Бъдещето на тази връзка, на тази любов. Крадецът и лъжецът първо символизира, че трябва да освободите и изчистите своето общо пространство от негативни хора, нечисти хора и хора, които вредят на вашата връзка. Любовта, която давате един на друг, това е картата на дете на безусловната любов. Трябва да е безусловна, както през запознанство, както през започването да се възстанови истинската любов. Трябва да се направят кардинални приключвания. Има негативи около вас. Може да са в рода, в близки, в познати, в приятели, завист, нечиста енергия, предателство. Всичко това трябва да бъде затворено, изчистено и отработено, за да може да не е водещо. Да се възстанови нивото на страст. Виждам доста хора, които може да са все още в отношение, но страстта отдавна да е вече мираж, така да кажа, да ви се иска, да искате тази страст, но все някакви конфликти, скандали, трудни моменти да я възпират, тя да не се проявява. Последната енергия е тук. Иллюзиите. Вие или приемате нещата такива, каквито си, или живеете в своя център на иллюзия. Доверието е силно нарушено между двете страни. По този начин дори партньора или вие се опитате да правите някакви искрени и безусловни жестове, те не са добре прияти. Тук се води и двамата живеете много в миналото, в тези травми, които не са преодолени. Последна още една енергия излезна. Девятката пентакли тук символизира енергията на безусловният човек, на материалния, но до степен на пълно задоволство или почти пълно, когато човек почва да бере плодовете от своето труд. Тази година, това време, този месец е изключително важно вие да активирате трансформацията. Последната ни енергия е Слънцето, пълно щастие, мъжката енергия, но също така, ако вашият партньор успее да възстанови мъжката си енергия, да влезне в лична цялост, той по този начин ще даде тази любов, тази сила и това чувство за щастие към вас, защото той ще е стабилен, той ще е добрен. Тук трябва да има, пак казвам, промени, освобождавания. Вижте, жрици, какво послание отправят за вашата връзка. Мат, справедливост. Тази ситуация ще бъде разрешена честно и справедливо. Трябва да се възстанови баланса, трябва да се изчисти негатива. Исках две богини, но тук има залепена още една. Ще прочета нея. Изолда, неоказваща любов. Любовта, която споделяше вечна, независимо от обстоятелството. Точно това, което аз казвах и усещах. Тя беше буквално залепена. Искаше да се прояви, за да не губите тази любов към вас и към тази връзка. Вие трябва да направите тези трансформации и промени. Нека сега да ви изтеглим последната богиня, да обсъдим някои неща и това ще е за днешното ни видео. Нека да видим тук. Следващата богиня Кали. Край и начало. Старото трябва да се изхвърли, за да влезне новото. Промени, трансформации, но абсолютно положителни. Трудни, но постижими. Това беше всичко за днес. Надявам се да бях полезна за вас. Ако е така, може да оставите един палец нагоре, да споделите, пресподеляте към близки и познати, на които смятате, че това видео ще е помощ, ще даде някакво изясняване, ще вдигне енергията и желанието за трансформация. За всеки един напълнил, който се е открил в моят анализ, желая да свърши с мен, желая да помогне, да подобри себе си, живота си и най-вече връзката си, което може би е най-важно за всеки един от нас да е в чисти и хармонични отношения, може да ми пише в Viber. Отново напомням, само Viber е начинът за връзка с мен, като пишете, не звъните. Аз ще дам на всеки индивидуална информация, как се случват индивидуалните лични консултации при мен, пълна и обстойна информация. Оставам винаги на линия, изчаквам, ако имате въпроси. Личните консултации са платена услуга, те не са безплатни и няма как да бъдат. Може всичко да е безплатно, защото после се плаща много тежък дълг, което не е окей. Достатъчно плащаме за това, че правя безплатни чистения и трансформации, защото това е моят избор и винаги ще е така, докато правя всичко това. За това, който желая, може да пише за лична консултация. Има кратък, дълъг вариант. Вие вече ще се изберете това, от което смятате, че е най-добро за вас. След проведена лична консултация се започва с индивидуалните отработки по връзката.
ще се видят нещата, ще се дадат отговори. Аз съм до всеки един от вас през цялото време. Тези, които работят с мен, могат да го потвърдят. Интересувам се, пиша, комуникираме и работя абсолютно безплатно и безвъзмездно за вас до пълно възстановяване на личните енергии или благоприятните обстоятелства. Надявам се, че и днес бях полезна. Не забравяйте, че след като кача видеото, ще има и в публикации, в секция публикации, нови теми, от които да изберем последващото видео. Бъдете здрави и все по-осъзнати. До скоро!